Здравейте! Вие сте с новините на Киберсигурност БГ. Днес ще говорим за нова заплаха, която засяга милиони потребители на Android телефони. Става дума за злонамерения софтуер Стурнус, банков троянец, който вече тревожи експертите по сигурността. Какво прави Стурнус толкова опасен? На първо място, той може да заобикаля криптирането на популярни чат-приложения, като WhatsApp, Telegram и Signal. Обикновено тези приложения защитават съобщенията с така нареченото криптиране от край до край. Това означава, че само подателят и получателят могат да ги прочетат. Но Стурнус не се опитва да разбие защитата. Вместо това, той директно заснема екрана на телефона, след като съобщенията вече са декриптирани от приложението. Така престъпниците виждат всичко, което пише потребителят. Но това не е всичко. Стурнус разполага с още редица опасни функции. Една от тях е така наречената Overlay атака. Когато отворите истинското си банково приложение, троянецът поставя отгоре почти идентичен фалшив екран за вход. Потребителят въвежда своето име и парола, без да подозира, че данните отиват директно при престъпниците. Интересното е, че Стурнус използва и функцията за достъпност в Android. Тя е създадена да помага на хора с увреждания, например чрез четене на екрана на глас. Троянецът обаче я използва, за да следи всяко натискане на клавиатурата, да вижда и записва всичко, което се случва на екрана, да чете чатове и дори да изпраща команди от разстояние, като кликване, писане, скролване и отваряне на приложения. Още една измамна техника. Ако престъпниците искат да скрият действията си, Стурнус показва цял екран с надпис «Android се актуализира». Така жертвата не вижда какво се случва на заден план. Стурнус позволява и дистанционно управление в реално време. Това става чрез технология, подобна на виртуален достъп до компютър или чрез директно предаване на изображението от екрана. Така престъпниците могат да управляват телефона ви все едно го държат в ръцете си. А ако се опитате да премахнете правата на троянеца, той веднага реагира и автоматично ви изкарва от настройките. Докато има администраторски права, не може да бъде изтрит нито по стандартен начин, нито чрез инструменти за разработчици. А сега, нека видим как се разпространява Стурнус. За сега атаките са ограничени и изглежда, че софтуерът е в тестова фаза. Известни са два фалшиви приложения. Едното се представя като Google Chrome, а другото носи името PrimXbox. Кого атакува този троянец? Основно банки в Южна и Централна Европа, включително и в България. За всяка държава Стурнус има специално подготвени фалшиви екрани на местния език и с логото на съответната банка. Защо се нарича Стурнус? Името идва от птицата скворец, известна с умението си да имитира различни звуци. По подобен начин троянецът имитира, използва смесица от обикновен текст и различни видове криптиране за комуникация с сървърите на престъпниците. Какво казват експертите? Специалистите от водеща холандска фирма за мобилна сигурност предупреждават: за сега разпространението е ограничено, но фактът, че атаките са насочени към конкретни държави и най-важните банкови приложения, показва, че престъпниците усъвършенстват инструмента си и се готвят за по-мащабни кампании. Как да се предпазите? Никога не инсталирайте приложения извън официалния магазин на Google. Ако някое приложение иска достъп до функцията за достъпност, проверете внимателно защо му е необходим. Не кликайте върху подозрителни линкове и файлове. Използвайте надежден антивирус за Android. Ако забележите странно поведение, бързо изтощена батерия, непознати екрани или приложения, които не помните да сте инсталирали, веднага проверете списъка с администраторски приложения в настройките. Бъдете внимателни! Стурнус е един от най-модерните и опасни банкови троянци за Android в момента. Останете с нас за още новини и съвети по киберсигурност.